Коридор 8. Македонско-българска сетенка. Подкаст на живо YouTube. 3, 2, 1. Добър вечер на сите. Вие сте со най-новата емисия от Коридор Брово со Македонско-българската седенка. 120 епизода е Гоша или 129? 120 епизода. 120 епизоди, Луѓе. Не е за еванция. Денеска е велик ден. Гоше, можеш да тръгнеш почетната фотка. Да, бе. За много години нека ни Христос воскрес. Много, много по-християнски започнахме тази вечер. Да кажем на Давор, воистину воскресе. Голям празник. Воистина воскресе, да сте живи и здрави си, Господ. Господ да ви даде само убавени, само убавени. Здраве, дълг и среќен живот. За сите што ги сакате. Имаме поздрави от Аргир Стумбов. И вие да сте жив и здрав. И вие да се радвате на живота. Да имате много хубави моменти. Господ на всички да ни дава здраве и живот на първо място. А пък ние да сме малко по-смирени, и малко повече да вярваме. Че това вярата е голямо нещо. Добър вечер на стампата, карата. Не знам дали правилно го произнасям. Сигурно. Най-вероятно първото ми има е Станислав или Станимир, а второто започва с нещо като кара, примерно кара, кара Петров, кара Попов. Или нещо друго подобно. Това е моята хипотеза. Станба, само... вие в Разград борихте ли се с яйца? Чукахте ли яйчеца? Кажете ли? Какво може си говорим, бе? Ето, освен общите теми около Великден. За яйца ли? Не за яйца. Най-големият атентат в световната история до 11. До 11. До 11 септември 2001 година. 2001 година. Е, знаеш ли колко добре си го спомням този ден? И аз си го спомням добре. Това е един от дните, които си ги спомням, ама прекрасно човек. Ти къде беше тогава, като беше атентат? Е, вкъщи си бех, аз си бех. Вкъщи си бех и знам, че се оправях нещо за на училище. По последни подготовки за училище на 15-ти почвахме училище. Тогава ще и да съм в 9-ти клас. В 9-ти клас. И само не мога да се спомня точно часа. Знам, че всичко беше с извънредни новини. 5 часа българска дело. Да, имаше много извънредни новини и аз да ти кажа честно, първо се ушаша и викам, какво се случва? Викам, да не е почнала третата световна война. И така. Беше много неочаквано и беше голям шок. И беше много хубаво времето по този ден. Как го подкарахме да говорим за атентати баш на Великден? Гледай какво нещо. А Йоги е крив. Той не подсети за Света неделя и за ние от тепки комунистите гадни. На Великден ширим позитивна енергия, Гош. Така се прави. Положителна енергия. Точно така, господин Стако. Кой сега, да си кажат всички, на които имат най-силното яйце, които имат бияч. У нас, мога да кажа, никой нямаше бияч. Никой нямаше бояч. Всичките си ги спокушихме едни на други. Най-накрая последното яйце, последните две яйца. Едното счупи от едната страна другото и после второто щупи първото от другата страна.
Абе, в училище гоше като носихме яйца. Леле, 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 какви, какви, какви авантюри са били това. И какви битки. Да. При нас беше, не знам как е било при вас. За взимане? В Крупника, ма при нас беше всяко яйце, което си победил, ти дава на твоето яйце една година. И броихме яйцата на години. Всяка победа беше година. И казвам, не, при нас беше, при нас беше най-обикновено. Некои така с по, по принцип детска работа. Като бехме малко, чукахме, се чукахме така за да си мерим пичките си, извинение. След това малко като подрастваме, като посъзряхме, вече беше само да се чукнем така за традицията и да си хапнем яйца. Като бехме малки, бехме много жестоки. А някой мамил ли е с дървено яйце? Да. А аз никога. Аз не съм, аз не съм. Ама имаше мои съученици, които мамех. Няма да ги споменавам сега с имена, защото си ги обичам всичките. Викаш, това да му е на човека косура. Е малко... Моите се учици са всичките са пичове човек. Кажи сега тебе, какво те интересува за сагата в Левски? Сега, аз мога да ти кажа моето мнение, Гош. Дай искрено. Аз знаеш, че никога не съм искал Левски да не съществува и такива работи и да слага тирета, както се изразявате вие с павката. Основателно? Не е основателно, но айде да ви го признаем като основателно. Аз в момента да ти кажа честно, не знам точно да кажа кое е 100% в, в правото си. Мисля, че и Стоилов, и, и Сираков малко излизат извън, извън правилния път. Сираков малко повече. Сираков малко повече. Нищо, че той ми е... Той е единствения така... Не единствения. Аз уважавам много левскари, а Сираков е един от тези, дето най-много ги уважавам. Освен, че ми е именяк, нали? Аз съм го мислил за голям пич, ама сега вече не го мисля за толкова голям. Сега той за много работи си беше пич. И, и вероятно за много работи и продължава да си бъде. И беше добър изпълнителен директор на Левски, освен това. Това, което казва Аргир Стумбов за главната страница на вестника Македонска трибуна, вестникът на Македонската патриотична организация от април месец, 17 април 1941 година. Македонци, Христос воскресе. Почти цела Македония превзета от германците. И Белград падна. Независимост за Македония. Тогава така са мислили, че ще стане. Но Хитър е имал други планове. Но така са мислили, а всъщност тогава не се е знаело и че ще започне голямата война между Хитлер и Сталин. Да се сравнява царство България с нацистка Германия, както се прави в Северна Македония, си е цинизъм. Другият цинизъм е държавни институции, като президент да иска от България извинение. Да се кажем, че съм съгласен с теб. Съгласен съм, но този цинизъм е преднамерен. Това е част от, как го нарича Тане, институционализираната омраза, която се насажда към България и българите. Много добре се знае, каква е практически ситуацията от гледна точка на международното право и така нататък. Къде са силите на България, къде са правомощията на България и къде спират? Основната цел е, основната цел е за нашите зрители от България да го обясним. Аз това съм го казвал и предишни пъти. Основната цел е да се сложи едно черно петно върху българите, за да може тук хората, които се чувстват като, се чувстват като българи, да се срамуват от това, че са българи. И, да и този не смеят. Срам...
И този странно да се влече вече 80 години. И се влече. Значи порядките от бившия систем, от бившата система, продължават да се насаждат. Георги Маровски има един въпрос за къде се продава хубав айвар в София. Мисля, че в Фантастико има айвар македонски. Да не би да е този на Александър, дето беше донесъл на събора. Много е вероятно да е той. Мисля, че той го промотираше. Хубав е. Писка ми не си е платил, моля те, Гоше. Продаваме се за едно бурканче айвар. Така че във Фантастико. Виж във Фантастико, мисля, че точно за там казваше, че ще се пуска от миналата есен. Ако е същият, харесваме го. Във Фантастико има Пламен, отговаря на Георги. Добре. Но не го опитва. И в айвара в Камаркет да не е от... Айвара от Камаркет да не е от Подравка. Мисля, че не е македонски. Не знам дали носят македонска айвара в Камаркет. Може и да е от сръбските, защото е тук по-нагоре Огнян Куцев казва, че има повече сръбски и български стоки в Кам Маркет, което е много чудно. А имало три маркета Кам Маркет в София. Бре! Та накратко, Иле, как може да кажем, че Иванчо Михайлов е живковист, когато казва, че природбениците са българи? Живковист ли е Иванчо Михайлов? Или че цар Самил е български цар? Или че диалектите в Македония едно време са били диалекти на български език? Това не е живковизъм. Гоше, сега видели? Видели, човече, ние сме живковисти, ама Дечев не е. Сега за кой Костадинов сбори, не знам. Да не ги измешвам малко бразилите. Костадинов не е живковист, путинист. Той е путинист, да. За Дечев не знам какво да кажа. За живковист до сега не бях чувал да е. И така. Да сте живи и здрави, Боже. Да сте живи и здрави, само обавени. Нека с Христос, нека с истината, която ще ни прави свободни, да вървим. А да имаме повече вяра и повече любов. Нека всичко да бъде заради... Само зубово да се гледаме. По-собири, по-други настани. Само зубови поводи. Може да ставите по един лайк, че това са важни работи. Все пак. И да живее България. Да живее Македония и слава на Украина. Слава на Украина.